Кандидата за президент на Франция Марин Ле Пен обяви, че ако спечели изборите, ще назначи за премиер лидера на антиевропейската партия на крак Франция, Никола Дюпон-Еньян. Това съобщиха на пресконференция двамата лидери. Дюпон-Еньян, който също беше кандидат за Елисейския дворец, събра едва 4,7% на първия тур на изборите миналата неделя. Ле Пен обяви, че решението е взето само в името на Франция и на общия проект, който защитават с Дюпон-Еньян. Лидерът на крак Франция приветства историческия съюз с Ле Пен и заяви, че двамата са подписали споразумение за бъдещо правителство, като са направени някои изменения в нейната програма. Марин Ле Пен достигна до балотажа на 7 май, където я очаква трудната задача да победи центристът и фаворит за поста Емануел Макрон. Според последните резултати от социологически анкети, Макрон ще победи на втори тур с близо 60% от гласовете, макар че Ле Пен печели известни позиции от началото на седмицата.